Здравейте! Аз съм Марио Николов, а вие отново сте с Вечната музика. Ако трябва с една дума да представим темите и гостите ни днес, то тази дума е приятелство. Приятелство в живота, приятелство и на сцената. Ето кои са нашите гости. В предаването ще видите цигуларите Ангел Станков и Йосиф Радионов, концерт майсторското дуо. Людмила Герова и Надя Сотирова за пианиста Красимир Гатев. Първите отличени в новата класация Вечната музика. Години те покоряват българските и световните сцени. Познати и безкрайно обичани творци от публиката и у нас, и по света. А всичко започва с приятелството между двама талантливи цигулари. Те са Ангел Станков и Йосиф Радионов. 45 години стигат ли? Ами, чакайте да кажа. Един наш приятел ми направи едни лепенки за хладилник, на което пише 45 години не им стигат. Искам да ви я подаря. Мерси. Мерси. Не стигат 45 години. Ами, да. Макар че бързо си стърколиха. Кой е организатора и кой е творчески разпеление в тандема? Ами няма такива. Двамата сме абсолютно еднакви. Бяхме щастливи, че нашите семейства се познаваха още преди да почнем да свирим. И така бяхме приятели. Полека-полека изживеехме много близо. Учихме при едни и същи учители. Учихме при едни и същи професори. Да. И започнахме да свирим първо на шега. И после нашия професор Владимир Аврамов казва, момчета, във вас качели, той ни викаше двамата аякси. И казваше... От хубавата Елена направи препратка. И каза, във вас качели има хляб. Я продължете. Много важно е хората да си допадат. А пък ние по много отношения си допадаме. В много отношения... имаме общи неща и по отношение на музиката, и по отношение на изкуството, литературата, живописта и така нататък. Тъй, че даже аз бих казал, че свиренето в дуо е при нас като един десерт от всички останали най-различни други занимания. Удоволствието е по-... Да, има удоволствие, защото дългогодишната работа води до това, че няма нужда човек да внимава. Той е като в цирка. Аз съм сигурен, че ако си протегна ръцете, той ще ме хване. Просто даже без да се гледаме, ние се чувстваме и това е голямо удоволствие. Дуото започва 74-та, като стана 10 години, ни поканиха в зала България да направим концерт по случай 10 години на дуото. И маестро Дафов да е жив и здрав, той има юбилей. Да, 80-та. Съвсем наскоро той дирижира този концерт и имаме много хубави спомени и така. Вие сте професори, педагози, имате ученици, работите с млади хора. Да. Така си обичаме си и като деца, честно казвам, и като отидат далече. Има че, но пък и спомнят и се за нас, идват и това е много хубаво от време на време. По целия свят са вашите студенти? Ами да, по целия. Ако почнем да изброяваме и неговите, и моите, сигурно хващат доста континенти. Така е. Ето това е и малко тъжно, че все още дано да стане примерно както нашите южни съседи в Гърция, много от най-добрите им музиканти се връщат обратно и
повдигнаха много нивото на техните състави. Имам предвид Солунския симфоничен оркестър, на който ние сме били многократно солисти преди десетилетия и който сега е на действително едно страхотно европейско ниво. Но това се дължи на простичкия факт, че държавата създава работни места, които са привлекателни хората, като отидат да учат в чужбина, да се върнат обратно и да си живеят вкъщи и сънародниците да им се радват и те самите да имат едно удовлетворение от това, което правят за собствената си култура. При нас това нещо предстои да стане и дай Боже да стане. Аз се надявам да стане. Дай Боже да стане наистина. И най-важното е, че българският талант е изключителен. Нали, ние много пътуваме като педагози в майсторски класове и къде ли не. Българите всички се чудят. Една китайска педагожка, веднъж в едно жури бяхме заедно, вика, бе, вие сте колкото едно наше голямо село, откъде толкова много таланти? Ми, ние имаме 50 концерт майстора по целия свят, а да не говорим вече за вашите колеги певци, които носят факела, нали? Знае се, че щом е българин, той ще е добър певец и така. Когато някой студент, знаете, че се разделяте в момента, било защото отива да учи на друго място или да работи на друго място, какво му казвате, какъв съвет бихте му дали на тръгване, той да отиде да поеме по света? Ами ако той е добър професионалист, най-важното е да се развива като личност, да бъде човек за пример. Абсолютно съм съгласен. Ние много работим в тази посока и сме се старали, без да сме някакви светци, да даваме най-положителното, за което сме мечтали като малки, да бъдат действително едни космополити и патриоти същевременно и най-важното да имат благородство в отношенията с хората, защото изкуството често пъти се твори от хора с не чак толкова съвършенни характери, но човек трябва да се старае с красотата на изкуството да съчетае и красота на собствената личност, доколкото може така да се усъвършенства човек. Абсолютно съм съгласен с него. По-добре е, и това винаги съм им казал, че е по-важно да станете добри хора, отколкото да станете някакви знаменитости. Ако сте добри хора и същевременно, което той каза същевременно, да не забравят откъде са, защото всеки човек като отиде, той е посланник на страната си. Като го видят, от България, нали? Трябва да представяме нашата мъничка страна по подходящ начин. Смятате ли, че човек идва с някаква мисия в живота на Земята? О, разбира се. Разбира се, че смятам. Всеки би трябвало... Ми така е. Това е божествена. Нашата работа е въпрос на дар, както и вашата. Даруванието е божествена работа. Тъй, че като ни е завещана такава дарба, трябва да и служим. Най-яркият пример е Амадеус. Да. Любим на Господа. Той в името му го има. За Моцарт става дума. Моцарт син. Той го доказва с творчеството си. Продължава да живее. Той не е дошъл случайно. И този неистов труд, който изглежда като насмях и от него не са останали скици,
Защото всичко е озрявало в съзнанието му и той само все едно го преписва. Сега преписвачите, ако седнат, знаем, няма да им стигне времето на неговия кратък 35 годишен живот да препишат съчиненията му. А той е просто като... Е създал. Да. А това е... Това са даровете, Божиите дарове за останалите нас по-просто смъртните. И такива като нас, пък нашите скромни милости с моя приятел, пък имаме задачата малко така да се, както казах преди малко, да допълзим до... да пълзим към тия високи върхове. Нещо, което не сте изсвирили, а много искате да изсвирите заедно. Има една поема от Изаи за две цигулки с оркестър, която се казва Амитие. Приятелство. Приятелство. Това е, може би, което ще направим за 50 годишни, ако сме живи и здрави. Абсолютно, пожелавам ви го. Пожелавам 50 пак в нашото предаване. Само да сме живи и здрави. Амин. Много благодаря, че бяхте наши гости. Много благодаря. Благодаря много. Да сте живи и здрави. Аз открих богати съкровища в народните напеви на моята родина и от този неизследван до сега извор на норвежката народна душа се опитах да създам национално изкуство. Тези думи на големия норвежки композитор, пианист, диригент и музикален общественик Едвард Грик най-добре определят мястото му в норвежката и световна музикална култура в епохата на романтизма. Едвард Грик е роден на 15 юни 1843 година в норвежкия пристанищен град Берген. Неговите прародители са били шотландци, преселили се в Норвегия. Когато става на 15 години, Грик вече учи пиано и композиция в Лайпцигската консерватория. В Лайпциг Грик проявява интерес към музиката на Шуман, Менделсон и Шопен, които изиграват голяма роля върху формирането на Грик като личност и творец. След завършването на Лайпцигската консерватория, той се завръща в родния си град, където жене успехи като пианист и композитор. Грик се запознава с композитора Рикард Нодрок и с други млади композитори и заедно с тях основава в Берген концертно дружество, чиято дейност е била посветена изключително на скандинавската музика. Грик работи известно време в Копенхаген, след това основава Норвежката музикална академия в Осло. Продължава да развива активно творческата си концертна дейност. Създава някои от най-значителните си произведения. Концерт за пиано и оркестър, соната за цигулка и пиано номер 2. Издадени са част от клавирните му произведения. Лист, който живо следи развитието на младия и талантлив колега, е възхитен от неговия концерт за пиано и оркестър и му дава отлична оценка. Дълго време Грик намира опора в топлите думи и съвети на големия унгарски композитор. Thank you.
През следващите години Грик предприема концертни обиколки в различни европейски държави. Посещава Берлин, Париж, Лондон, Прага, където концертира. Любопитен факт от биографията на Грик като концертиращ пианист е, че е бил доста суеверен и никога не е излизал на сцената без своя талисман – малка керамична жаба, която е носил в джоба на фрака си. През 1875 година е написано най-известното произведение на Грик – музика към драмата на Хенри Ипсен – Пер Гинт, по предложение на самия Ипсен. През 1876 година Пер Гинт е изпълнена за първи път с огромен успех. Тя носи на композитора световна слава. Грик е удостоен с отличие от много световно известни академии, а през 1893 заедно с Чайковски Кембриджския университет го удостоява с титулата почетен доктор. Чайковски дълбоко уважава композитора и му посвещава своята увертюра симфония Хамлет. В едно писмо Грик пише: "В лицето на Чайковски аз намерих истински приятел на моето изкуство." Грик е писал композиции предимно в по-малки форми. Той е оставил и редица музикално-критични трудове. На 4 септември 1907 година, на път за Лондон, дълбоко почитаният и най-популярен скандинавски композитор Едвард Грик приключва живота си в Берген. В културната история на своя народ Грик заема същото място, каквото Шопен в Полша, Сметана в Чехия и Глинка в Русия. Той е родоначалник на музикалната класика в своята родина. Паметта за един от най-добрите български пианисти от 20 век събира в творческо сътрудничество нашите събеседнички. Панчо Владигеров посвещава последните си два опуса на Красимир Гатев, а това творческо приятелство възраждат своя проект Людмила Герова, председател на фондация Красимир Гатев, и Надя Сотирова, директор на къща-музей Панчо Владигеров. Как възникна идеята за вашия общ проект? През пролетта на миналата година при мен в музей Панчо Владигеров дойде една от последните ученички на Красимир Гатев, пианистката Симона Генкова, с която се познаваме от много години, и сподели идеята на фондация Красимир Гатев за издаване диск на пианиста по повод 75 годишнината от неговото рождение. По щастливо стечение на обстоятелствата тази годишнина съвпадаше и с 120 годишнината от рождението на Панчо Владигеров. А както е известно, Красимир Гатев е един от най-ревностните изпълнители на Владигеров и в същото време човек, който представя по най-близък до авторовото виждане и най-автентичен начин интерпретира музиката на Владигеров, което се е приемало и одобрявало от самия композитор. Те са били приятели? Те са били приятели, да. А Красимир Гатев, разказвал ли ви е нещо за приятелството си с Панчо Владигеров? Да, разказвал ми за тези невероятни часове, които са прекарвали заедно в творчески, в човешки разговори, за неговото куче, което е пеяло заедно с пианото. С пианото, да. За неговия хумор. Чувството му за хумор, да. И за амбицията на Красимир Гатев да покрие абсолютно всички изисквания на автора, които са били безкрайни.
нашия архив се съхраняват немалко програми и афиши от изпълнение на произведения на Владигеров, поднесени на публиката от Красимир Гатев. Пиесата «Ритмично движение», която е из цикъла «Акварели опус 37» и която е включена в новият компакт диск «Приятелство в музика». Красимир Гатев я изпълнява пред Владигеров в едно темпо, което той е предполагал, че трябва да бъде поднесено. Тогава Панчо подскача и казва: аз съм го мислил два пъти по-бавно. Това е накарало Гатев малко да дръпне темпото назад и наистина за първи път в неговата интерпретация тази пиеса на мен ми звучи не като етюд, а наистина като една кратка, интересна музикална пиеса. Диска е едно общо дело. Той е... Приятели, да. Но ние се сътрудничихме. Как се спряхте на това име приятели? Как се спряхте? Това е, според мен, на Симона Генкова идея. Но ние я възприехме, разбира се, защото е прекрасно. И какво защото включва? В музиката, вече когато хората са партньори, там няма професор или пък студент. Просто музицират. Има музика, да. Има музициране. Оказа се, че не малко са записите, които се съхраняват във фонда на радиото, на Красимир Гатев в изпълнение на Панчо Владигеров, и избора не беше никак лек. Когато отидохме за първоначално прослушване на тези записи, всички бяхме единодушни. Разбира се, съблюдаваше се това те да бъдат в добро качество, технически да отговарят на изискванията, но всички бяхме единодушни, че задължително в диска трябва да бъде включено, и всъщност с това произведение започва диска. Един ранен опус на Панчо Владигеров, който е писан още когато той е на 17 годишна възраст в Берлин през далечната 1916 година. Това са вариациите, както самия композитор написва на своя манускрипт, по българска народна песен «Горда стара планина». И презум, вероятно, не му е минавало това, че след по-близо 50 години тази народна песен, както той е считал, че е, ще стане химн на България. В общи линии диска представя от една страна еволюцията в творчеството на Владигеров, тъй като произведенията, включени в диска, са от различни творчески периоди. Ние бяхме изправени пред избор по отношение на последните два клавирни опуса, 4 фрески и 3 багатели, които Панчо Владигеров специално посвещава на Красимир Гатев. И в радиото ги имаше в два варианта. Единият беше студиен запис, доколкото си спомням, другото беше документален концерт. От концерт. Ние се спряхме на концертния, на документалния запис. Някак си беше така... По-жив. По-жив. По-истински. Много емоция носеше и всъщност той е включен, тези документални записи са включени в диска. Новата ни класация музикално събитие на годината Вечната музика вече има своите първи победители за месец януари. Ето кои са те и как посрещнаха новината, че са събрали най-голям зрителски вот в категориите класика и джаз. Празничен новогодишен концерт с диригент Емил Табаков, Лия Петрова – цигулка, и Михаил Петров – виолончело. Концерт на радиосимфониците с диригент Марк Кадин и пианиста Лукас Генюшес. Премиерният спектакъл «Цигулар на покрива»,
на Държавния музикален и балетен център София. Режисьор Небойша Брадич, Сърбия, диригент Юрий Дамянов. Концертът на Михаил Йосифов квартет от проекта Hottest Jazz in Town. Brand New Heavies с проекта си The Funk is Back. И проекта на Марио Станчев Monk and More с участието на Димитър Каранфилов и Христо Йоцов. Това е прекрасна новина за нас. Много се радваме за това. Голяма радост е за мен, че съм първи в тази класация. Не съм очаквал такова нещо. И надявам се, че за цяла година още направим няколко концерта и може би изпечелим и още някакъв месец същата номинация. Благодаря на колегите, които бяха с мене на този концерт. Ние не го направихме за да спечелиме награда, го направихме за да си направим удоволствие. Явно това има значение. Когато нещата се случат с удоволствие, стават хубави. Очакваме вашите номинации за месец февруари на Вечната музика @bnt.bg. Аз съм Марио Николов, а вие бяхте с Вечната музика. До следващата събота.